Направи си с бочка подаръци по телхата. Върху картон ще залепим цветна хартия, като това ще е основата на нашата игра. Ще използваме и капачки от шампуаните на Бочко като препятствия. Върху друг картон ще залепим отново цветна хартия, като ще я направим под формата на елхичко. За украса на нашата елхичка ще използваме декоративни топчета, които ще залепим с силиконов пистолет. Прикрепяме я към основата и е време да направим нашите подаръци с помощта на цветна хартия и силиконов пистолет. За декорация използвахме и панделки. И последната стъпка в нашата игра е да вземем една опаковка от препарата за съдове и да приближим нашите подаръци към елхата. Една лесна и интересна игра за всяко дете.